смятам, че не заслужахме да загубиме, особено с 2 на 0, при положение, че първите по-чести положения бяха на наша страна и съжалявам по принцип, че така се получи. Само неумението да отбележите гол и даде предимство на вашия противник. Имаше ли напрежение преди този матч? Напрежение чисто спортно, съпътстващо всеки един двубой. Нищо по-специално, но пореден мач допускаме гол от статично положение първи, което след това ни влияе. Сигнализираме нещата, но пак казвам, ако бяхме се умяли ние да си вкараме положенията първи, които създадохме, съвсем друг щеше да е матч. Къде виждаш Нефтохимик след нова година? Надявам се по-напред в класирането, отколкото в момента. А този мач за теб беше ли малко по-специален, след като идваш от другия столичен голям отбор? Не, пак казвам, мач като мач, в смисъл, спортна среща.